Днес се намираме на театралния фестивал Тодор Колев. Ще ви срещнем с актьори и режисьори от всички краища на страната, най-вече надфис. Днес сме с Мирослав Тънгаров. От Варна съм. Завърших надфис тая година и сега съм в трупата на театър София. Камен Стефанов. Също завърших надфис класа на професор Здравко Митнов. в кое представление от всичките играеш и харесва ли ти то? Аз играя в две представления. В Сауна в Еренц Каринца с режисьор Николай Тодоров и на същия режисьор Волпоне по Бен Джонсон. Много си ги обичам и двете, да. Ролята на мозъка във Волпоне. Предизвикателство е, обаче в същото време, когато вече започва да се постигат някакви резултати в образа, е много, много сладко. Аз обожавам да го играя. Лесно ли учиш репликите? Да. Има ли някакви трикчета, които можеш да дадеш на публиката за учене по-лесно? Като не мислят за текста като текста ми, като действие. Всяка дума извършва дадено действие. Имаш ли нещо в пиесата Сауна, което те затрудни? Време на процеса беше доста трудно с Николай Тодоров, режисьора, и с Миро, моя колега, да намерим интересен начин, по който да представим тази пиеса, защото тя просто е ни диалози и трябваше да намерим начин, по който да стане интересно. Има ли сте гафове на сцената, които някак си сте прикривали от публиката умело, така че да не разберат, че е станало? Да, днес имахме гафове. Доста. Не, че са гафове нещо да... Примерно аз на едно място си забравих текста, не знаех как да продължа и Миро, нали, успя да ме покрие и така, нали, просто случва се, да. Заповядайте на 28 юни на спектакъла Волпоне. Много е готино. За повече информация за фестивал, разгледайте социалните мрежи на театър Васил Друмев. Останете с нас за актуални информации.